predisto l'età. Tam, šaren bez sveta, skulene razbiti, jak nali zvezdite, gonehme mečtite, se tam. Dh na staro vino, sladko od smokini, в скрина са там. Преди столета там, в моята мъгла, белите сълками са там. Като дим в комина, детството отмина, Боже, щом те има, върни ме там. Като коментар за изпълнението му, плюсове, минуси. Който мисли, че Митко може да отпадне, изобщо не познава българската публика. Има нещо вярно. Не може една бургаска душа да изостане от това състезание. Още повече, Митко, ти в момента си един малък момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Аз ли бях тогава? Прилиса. Митко, според мене, спечели върха с тази песен сега, тази вечер. Това верно ли е, което казва Апанас Панайотов, че който мисля, че Митко ще отпадне, не познава българската публика? Може би Настя Янков трябва да каже, защото неговата работа като продуцент да познава. Тази песен е една от многото велики български песни. Шапка свалям за пореден път на нейния композитор, Стефан Димитров. Но на Митко искам да кажа следното, че тя по текст е много характерна за него. Той е едно много симпатично, много добро момче, с добри певчески данни, Господ му е дал глас, но той е просто трябвало там да се роди преди 25-30 години, в едно друго време, на една монополна държава, с дело музика, с държавната телевизия, защото в днешния свят, Митко, ти си станал днес и си намерил една хубава четка, една хубаво платно и една хубава, много хубава маркова боя. Но не можеш да нарисуваш картина. От теб певец просто няма как да стане. Нямаш тази харизма, която да запали публиката. Мисля, че е малко пресилено, но съм съгласен с коментар. Аз обаче... В анонса, извинявай, само да. В анонса, освен всичко това, което казах, да, аз 20 години занимавам с продуциране на български изпълнители, освен всичко, за да станеш певец и да имаш харизмата, трябва да имаш и голям хъс, за трудния път, който ти предстои. А аз чух, че ти, както вица за жабата, нали, видяла, че си на път да се откажеш и прочее. Просто ти много рано се отказваш. За да станеш певец, трябва да падаш, да ставаш, да те мачка, да те забраняват, както в момента българската музика е 1% в ефир. Може би не какво да каже Мария Илиева, Графа и всички други? Да се застрелят ли? Не, те продължават да творят, въпреки забраната за българската музика в национален ефир. Кои са тези, които са излязли от Music Idol звезди? В смисъл, Графа и другите не са от Music Idol, така че... Не, няма предвид Music Idol. Имах предвид единствените имена, които са излезли последните години в България, са от Music Idol. Искам да отговоря на това.
има много неща, които в началото биват отричани. Както дори тази песен, сам казахте, че тази песен е голям хит на времето. Това не беше голям хит, то става с времето хит. Има изпълнители, които с времето си... Тя всеки си има публика. Тази песен е сравнително нова. Да, спомням. Тя е от един филм на Иван Ничев. Да, сравнително нова песен. Аз отделно има различни хора. Сега силно се надявам да не е критерия за звезда. Така че това не е ток-шоу, така че чак толкова много не е. Не, аз искам... Аз само искам една... Да, много интересно. Това е новина за първи път човек. Идва в нашия предаване и казва, че някой няма да стане певец. Значи аз точно това бих коригирал, ако аз трябваше да кажа всичко. Не, че няма да станеш певец, по-скоро го разбира и няма да станеш звезда. Значи ти си певец. Ти пееш. Имаш глас, имаш техника. Въпросът е, че наистина трябва да се научиш много да те... Нали? Когато борбата има какво да се показва, когато има за какво да се бори, това е едно. Точно така, ти се бориш в момента. Еми не съм много. И трябва да продължаваш. Моля ви се, не е ток шоу. Това момче е прекрасно. Такива българи са рядко. Това е фин, деликатен, свенлив човек. Моля ви се, аплодисменти и за свенливите хора. Не може всички на отмика. Още една реплика само на защитника. Да, да. Значи, драга публико. Нека да чуем господин Коп. Нека да чуем господин Коп. Значи, Ивак, вам ви се обратям. За един пеач, да се нарече пеач, треба да има стас, да има глас, да има дикция, да има емоция, да има чувство за интерпретация, ти се имаш.